Заслугата е на Христо Тодоров. Шуменското читалище Архангел Михаил, сега Добри Войников, 1856, едно от трите първи български читалища, ползва различни неудобни зали. След освобождението, нарасналите културни интереси на шуменските граждани изискват нови условия. По същото време, ефорията на дарителя Нанчо Попович поискала прилично и видно място за изграждане на паметник на шуменския благодетел. През 1893 година Христо Тодоров е избран за председател на читалището, а на следващата и за кмет на Шумен. Общината предоставя терен на площада Раста, а кметът отива в Париж на среща с архитект Мерсие. Завръща се с идеен проект на читалищна сграда. В проекта се предвижда театрална зала, сцена, гримьорни, библиотека, кафене и вестибюл. Но читалищното ръководство счело, че предвидените помещения са твърде тесни и недостатъчни. На градския архитект Евгений Геслер възлагат да създаде работни планове за сградата, като с 1 метър я разшири и удължи с 4 метра и половина. И това не удовлетворило читалищното настоятелство и то се обърнало към шуменския архитект Янаки Шамарджиев. С преработения проект се надстрояват сцената и източната част, където се отваря вход със стълбище, при това в по-различен стил. За строителството на сградата са използвани дялан камък от Шумен, тухли от завод Труд в Русе, борови гради от Мала Азия, стоманени гради от Германия, цветни глазирани тухли от Виена. От Берлин са доставени машини за осветление и отопление. Покривът бил покрит с оригинални марсилски керамиди, а подът с дъбов паркет. На тавана били монтирани 2 резервоара за вода против пожар. Част от столарските работи били поръчани във Варна, а други в Странство. Завесата за сцената и първите декори били изрисувани от австрийски художници. Изграждането започнало само с 12 000 лева, но с възрожденски дух и непоклатим оптимизъм. В началото градския съвет отпуснал средства, имало и дарения от граждани и пивовара, но после се наложили заеми, платени по-късно от общината. Стойността надхвърлила 204 000 лева според подробно проучване на архитект Венелин Иванов. Сериозна сума, но шуменци се здобили с уникална сграда – сграда на духовността. Сполучлив е избора на мястото на читалището. Терасата и стълбите водят към широко парково пространство. Огряните от слънцето фасади придобиват особен колорит при играта със светлосенки на богатия архитектурен детайл. Към класическия стил е добавена орнаментика, изящество, но имаща и символика. Сградата на читалището е много функционално изчислена и проектирана. Тя се състои от едно основно правоъгълно тяло, което е с много изчистена архитектура и с ориентация запад-изток. В това отношение това централно тяло на читалището повтаря сградостроителната традиция на античността, където храмовете са били с такава ориентация запад-изток, като входа към храма е от изток, има предверие и основна част, в която е ситуирана и статуята на съответния бог, на който е посветен храма. Към тази архитектурна конструкция са добавени от южната страна, отляво и отдясно, 2 помещения, които играят ролята на
допълнителни пространства за организация на използването не само на читалищната сграда, но и на пространството пред читалището. Това пространство пред читалището, заедно с паметника, който е в центъра на пространството, е предвидено за организиране на публични мероприятия. Тук е бил центъра на обществения живот на нашия град. Централната част на сградата, т.е. това правоъгълно пространство, е изпълнена в класически стил, докато прилежащите допълнителни отляво и отдясно имат известна връзка с традициите на византийската култура. Това особено силно личи при използването на плочките, които отпращат към традицията на изтока, шумеро-вавилонската традиция строителна, която по-късно Византия, а и Българското царство, първото и второто, приемат до някъде. Архитектурните решения на сградата представят еклектичната традиция на европейските архитектурни решения от края на 19 и началото на 20 век. И това е така наречения стил историзъм, чрез който се възкресяват или изцяло чисти стилове, като барок, готика, класицизъм, или пък в рамките на една сграда се смесват елементи от тия стилове. В случая имаме смесване на елементи и на Ренесанс, и на барок. Например, бароковите елементи много силно личат при капандурите и при някои от завършващите елементи на покрива архитектурни. Също така има ренесансови елементи. В някои от акцентите личи и влиянието на модерния в края на 19 и началото на 20 век сецесион. Това особено силно личи при някои от пиластровите колони, които имат чисто флорална декорация. В южната фасада на сградата има елементи, които много ясно показват връзката с класицизма. Това, например, е стълбището, което е съставено от 8 стъпала. Бих искал да обърна внимание и на парапета каменния. Надявам се, че това е оригиналният парапет. Не мога да кажа, но ми се струва, че е оригинален. Източната фасада е всъщност създадена, за да предразполага посещаващи представленията вътре в сградата на читалището към настроение в унисон с
класическата театрална традиция. Тази източна фасада е решена точно в този стил, като скулптурните елементи, които са вградени в източната фасада, напомнят точно за Дионисиевите тържества. Основният елемент е главата на Менада над входа. Тази Менада е много красива и основният елемент е гроздовата символика в косата на скулптурната фигура, която пряко отпраща към темата за Дионисиевите празници. Бих искал да обърна внимание и на главите на козли, които са изобразени от дясно и от ляво, които отпращат към темата за сатирите, основни участници в Дионисиевите празници. Особено силно личи класицистичното влияние вътре в залата, като най-силно това може да бъде видяно на тавана. Тавана на залата е оформен в традициите на класицистичното изкуство, като основният акцент е върху правилните геометрични форми, в случая правоъгълници, квадрати и кръгове, като е много важно това, че внимание е обърнато дори на оразмеряването. Има 3 правоъгълника, около които са ситуирани по 6 квадрата от всяка страна, като във всеки квадрат са вградени кръгли розети с по 6 фигури в тях. Тоест, типичното за класицизма подреждане на правилни геометрични форми и подреждането им в точно изчислени математически повтарящи се елементи, тук е спазено в пълна степен. Другият класицистичен елемент, който е много характерен, е в колоните завършват, това са пиластрови колони, които са използвани тук, с знака на кралската власт, лилията. Много добре може да бъде забелязано това. Тоест, архитекта на интериора на залата се е постарал да предаде традициите на класицистичното изкуство и по този начин да изкаже почитанието си към великите драматически постижения на класицистичните автори, особено във френската литература. На 3 декември 1898 година шуменци влизат в новата библиотека, а на 28 декември 1898 година с пиесата «Иванко» освещават сградата. На следващата година е открит и паметникът, с което е завършен цялостния архитектурен ансамбъл. Голяма и красива, постройката издържа на времето вече 125 години. Свидетелство за вещината и майсторството на строителите. Но средата на 20 век отново става тясна за многото състави и самодейци. По проект на архитект Венелин Иванов на запад се изгражда нова библиотечна постройка. Основната сграда на читалището поема представителни функции за концерти и тържества, за фестивали и годишнини. И досега е така. Зададе ли се особена дата, все се поглежда към залата на читалището и пространството пред нея, а то е любимо място на много шуменци. Тук има атмосфера, внушение за мъдрост и респект, излъчване на изящество и духовност.